След идването на демокрацията, комедийният свят направо избухва. През 1989 година завесата пада не само политически, но и творчески. Хуморът излиза от нелегалност и буквално нахлува в домовете на хората през телевизора. Големите актьори от сатиричния театър много бързо превземат абсолютно всички предавания. Тодор Колев създава и става водещ на "Как ще ги стигнем", предаване, което е може би първото late night ток шоу в България. То представлява едновременно европейско кабаре и анализ на прехода. Георги Калоянчев и Стоянка Мотафова доказват, че великият актьор няма нужда от сценарии с скетчове. Те самите стават хорещи институции на смеха. Разбира се, идват и новите лица. Клуб НЛО са били вече познати на всички българи. Но освен тях се появява и студентската програма Куко. Тя дава възможност на група студенти Камен Воденичаров, Мартина Вачкова, Слави Трифонов, Томчо Тукмакчиев и други да направят нещо немислимо. Да започнат да се гаврят с политиците директно в очите им. Велко Кънев, Георги Мамалев и Павел Попандов създават Клуб НЛО. Мястото, където музиката и театъра се сливат. Тяхната сила е в образите на малкия човек, който се опитва да разбере какво е това демокрация и пазарна икономика. Появяват се и частни телевизии в провинцията. Варненската телевизия МСАД ражда и предаването Тутурутка. Там е хумора на кварталните момчета. Виждаме ред вицове, които се превръщат в скетчове по телевизията. Хуморът им е суров, понякога абсурден, често на ръба на добрия вкус, но безкрайно искрен. Замунда Банана Бенд са друга провинциална група. Двамата приятели, които претендират, че са студенти по медицина, дошли от Африка, прекарват чрез абсурдни ситуации слушателя да се замисли върху нашата действителност.